Внимание! Започваме само след минута. Камерите се включват и ние сме в ефир. Добро утро, дами и господа! Аз съм Илияна. Вие сте с директното сутрешно предаване Ура ваканция. Надявам се, че вече сте изпили сутрешното си кафе или чай и сте готови да споделите времето си с нас. Аз съм Симона. Започваме с новина номер 1 от страната. Всички ученици очакват с нетърпение лятото и лятната ваканция. Само след броени минути вие ще видите това дългоочаквано събитие директно от нашето студио. Новина номер 2. Казват, че децата са цветята на земята. Те растат и учат здрави, бодри и щастливи. Българските деца са умни и способни и наред с ученето се справят и с бизнес, метеорология, журналистика и така нататък. Само след няколко минути вие сами ще се убедите в това. Започва нашето директно предаване Ура ваканция от студиото на 105-то средно училище Атанас Далчев. Програмата съдържа актуални новини, директно включване от клуб Родител, прогноза за времето през лятната ваканция и Аз обичам България. Ще завършим с директно включване от 105-то средно училище, където госпожа Анастасова ще връчи удостоверенията за завършен 4-ти клас на учениците. Настъпи часът на актуалните новини от училището. След успешно справяне с националното външно оценяване, учениците от 4-ти А клас успешно преминават в 5-ти клас. На всички преминали честито! Социологическото проучване установи, че разликата между оценките 2 и 3 е твърде малка, но достатъчна. Вие сте с горещите новини от последния час. Ние ще заситим глада ви за информация и с резултатите от нашата анкета. На учениците от 105-то средно училище бе зададен въпросът: кой е най-посещавания кабинет и коя е най-обичаната госпожа? 99% от анкетираните посочиха, че най-посещавания кабинет е лавката, а най-обичаните госпожа и господин са Лелката и Чичкото, които продават там. А сега капитан Борис Димитров се запознае с обстановката по пътищата. Поради приключването на учебната година, по изходните пътища на града ще има задръствания. Затова, ето един съвет към всички родители. Ако детето ви е завършило учебната година и бързате да го заведете при баба и дядо, отложете, докато пътната обстановка се нормализира. При създалата се пътно-транспортна обстановка няма да успеете да напуснете града. Затова заведете си на разходка, на кино или в близката сладкарница. А сега нашата колежка журналистка Боряна Михова предава директно от клуб Родител. Добро утро, уважаеми дами и господа! В съвременното общество на интензивните промени настъпват размествания в пластовете на традиционното родителско мислене. Факт е, че децата бързо да пораснат и по-скоро да станат големи, а родителите си спомнят и тъгуват по своето детство. Затова тази сутрин гостуваме на клуб Родител и ще зададем няколко въпроса. Колко дълго упражнявате професията родител? Какво мислите за днешните деца? Прекрасни са и искрено се възхищаваме на успехите, които стигат. Бихте ли се разменили местата и задълженията със своите деца? Разбира се. Коя е любимата ви детска песничка? Може би детство мое. Запейте я. Оценила на публиката. Какво бихте пожелали на учениците от 4-ти А клас за лятната ваканция? Много игри, много щастие и да ходят на море, планина и където обичат. Браво! Колеги, с това директното включване завърши.
Сега синоптичките Лори и Дари ще ни запознаят с прогнозата за времето през лятната ваканция. Микрофони. Добро утро и от нас, дами и господа! Времето през лятната ваканция ще бъде предимно щастливо и безгрижно. И на вашата улица ще изгреят продължение на няколко месеца усмивките на вашите деца. През цялата ваканция времето ще бъде подходящо за игри, екскурзии, лагери и купони. Атмосферното налягане ще бъде без промени, за разлика от кръвното налягане на родителите, при което се очакват резки промени около 15 септември. Следва състезанието "Аз обичам България". Ще го пусна пак. Мили приятели, следва състезанието, което всеки носи в сърцето си. Аз обичам България. Да обичаш и да се гордееш истински със своята родина означава да я познаваш. Това е нашата главна мисия – да опознаваме миналото на Отечеството, високите му сини планини, славната му многовековна история, чудния му език и големите дела на великите българи. Сега искам да ви представя главнокомандващите на двата отбора Боян Божанков и Боян Бушнаков. Капитани, кажете, кои деца сте строили във вашите чети? Това са най-смелите, най-умните и най-бързите четвъртокласници. Това са децата, които могат да победят дори най-умния класник. Ето един микрофон и на вас, извинете. И ето го първия кръг на нашето предаване, който се казва "За последен ден в училище". Къде са детските книжки? Кажи ми, мой прашен съндък. Закусиха сивите мишки с вълшебните букви язък. Прекрасно е да сме в училище, но в момента, в който свършва училището, въпросите някак си не свършват. Ето го първия кръг. В него всеки един от отборите трябва да познае по една 8-буквена дума. Ще задавам въпрос на всеки един от вас. При правилен отговор печелят точка. И отварям буква от думата. Когато се извърти целият отбор, ще дам възможност да познаете коя е думата. Познаете ли, печелите 3 точки. Готови ли сте? Да. Добре, да започваме. Първият отбор нека да бъде на Божанков. Съгласен ли си? Добре, когато отговаряме, ще бъдем с микрофон така близо до себе си. Точно така. Ето е вашата дума. Започва с буква В. Айли, първият ми въпрос е за теб. Да погледнем тази табелка. Малко е притеснително. Ще ни глобят, ще ни вземат принудително колата, но нещо друго ме притеснява в нея и това е правописа. Има ли грешка, Айлин, в правописа? Микрофон. Грешката е в думата "целият", не се пише с "я", а само с "я". Защо? Защото важи за него, а не за той. Бурни аплодисменти! Точно така важи за него, а не за този, който върши действието. Не е по-дълг, за това се членува с кратък член. Айлин, твоят отбор току-що спечели
своята първа точка, Борис Димитров, готов ли си за втория въпрос? Някак си му отива математика, да видим дали ще се справи. Добре, не сте видяли. Сборът от годините на майка, баща и двете им дъщери сега е 94. Какъв ще бъде този сбор след 3 години? Вие пресметнахте ли? Видяхте. Да, но Борис със сигурност пресметна. 106 години. Добре, браво! Бърня, да обясним как го направихме. Я, разкажи. Членовете на семейството са 4, а след 3 години ще бъде с 4 по 3 години повече. Тоест? 12. 12, да. И тя ги прибавяме към 94. Прости сметки за едни четвъртокласници, нищо сложно. Браво, Борис! Втора точка. Но идва и следващия ми въпрос. Анаел, тук има едно стихотворение. Може ли да ни го прочетеш? Но запя звънливо с медно гласче друга бойна птица. Школското звънче. Чудесно. Но не я питаме как чете, справи се чудесно. Това, което ни интересува е какви изразни средства поетът е използвал в този стих. Да помислим. Когато си готова, според теб какво има? Да помогнем ли? И вие ли се студирате? Кой пее? Не е ли нещо друго да е школското звънче? Следователно? Олицетворение. Може ли на микрофона? Олицетворение. Аплодисменти! Има още. Медено епитет. Само той. Ей, така беше 4 години. Бойно също. Добре, има ли и друго? Школското. Школското! Цели 3 епитета да ги погледнем. Правилно, Анаел. Запя е олицетворение, а думите бедено, бойната и школско са епитети. Прекрасно. Печелиш? Точка. И да видим сега. Стигнахме до математика. Алекса, за теб се пада. Малко ще ядем. Прочете ли си го? Третината от торта тежи 300 грама. Нас ни интересува колко тежи цялата торта. 900 грама. Да! Да! Прекрасно! 900 грама и това изобщо не ги затрудни. Имаме нова точка и последен въпрос за капитана. Магазин. Пазаруваме. Грешка, но не в промоцията. Можете ли да откриете къде и каква е, капитане? За теб е тази задача. А сега. Какво ли са сбъркали в етикета? Може би трябва да се пише препарат. Защо? Да направим проверка. Препарат. Ми правилно, Божанко, аплодисменти! Правилно! Думата е препарат, защото проверката е толкова лесно. Препарати! Аплодисменти, това беше последната реплика. Отборът на Божанков. Въпрос към вас. Това са буквите от вашата дума? Можете ли да я познаете и извикате силно? Ваканция! Наистина, думата е ваканция, а сега да видим как ще се справи и отборът на Бушнаков.
Пред вас е вашата нова дума. Въпросите вече съм ги подготвила. Но вие готови ли сте да я отгадвате? Да. Добре, да започвам. Да видим първия въпрос. Време е да си платим данъците, нещо неприятно, отиваме на касата и ето тази табелка ни посреща на входа. Освен сумата, която трябва да платим, има още нещо притеснително в нея. Марти, видя ли го? Да. Какво е то? След С трябва да има буквата Т. На коя дума? На местни. Защо? Че месо? Какво толкова? Данъка за месото ли ще плащаме или за мястото, където живеем? За мястото. Бурни аплодисменти за Марти! Някой е изтървал просто буквичката Т и ни кара да си плащаме за количеството месо, което ядем. Ще стане страшно от дома. Първа точка и първа буква. И Бобо. Математиката те зове. Да видим малко неделикатен въпрос. Извиняваме се на дамата, която е майка на Майя. Но да видим. Сборът от годините на Майя и майка ѝ е 45. След 5 години Майя ще бъде на 14 години. На колко години е майка ѝ сега? А Майя на колко години е сега, Боба? Що? Да, разбира се. На 36 години. Да. Браво! Браво! Аплодисменти трудно се смята без. Но те са блестящи. Заслужено ти спечели своята точка за отбора. Отворихме нова буква. Видяхте ли я коя е? Добре, да продължим тогава нататък. Забравих си обувките. Идва ред на Симона. Не беше отдавна, сякаш вчера, нали? В този клас първолаче попадна и ти. Писахме букви, съчинихме писмо, рецитирахме, пяхме, не в едно тържество. В какви изразни средства са използвани в стиховете? Айде да видим сега какви са изразните средства, използвани в стиховете. Има сравнение. Къде? Сякаш вчера. Сякаш вчера. Добре, съгласна съм. Нещо друго? Писахме букви, съчинихме писмо, изброяване, пяхме в не едно тържество. Това е изброяване. Аплодисменти, сякаш вчера е сравнението, а останалото се нарича изброяване. Прекрасно. Отбор Бушняков, вижте вашата нова буква. И задарето е една хубава математическа задача. Или пък не математическа, не знам. Да пазаруваме. В брошура на магазин има следното предложение. Купете един телефон за 1000 лева. Виждали сме такива, нали? И вземете втори на половин цена. Колко трябва да платим за тези два телефона? Даре? 1500 лева. Да. Съгласни? Браво! Прекрасно! И дойде ред на въпроса за капитан. Дай микрофона, Даре. Отново в същия магазин вече знаем, че там трябва да бъдем изключително внимателни. Да, положението е страшно. Може би трябва да поканим управителя в 105, за да не срамува по този начин. Но обърни се обратно към публиката и силно на микрофона. Кажи, ако си открил грешката. Порции не трябва да е накрая с и кратко. Думата порции не трябва да бъде накрая с и кратко. Защо обясни? Защото са много порции. Защото са много порции, думите множествено число не завършват на и кратко. Браво! Аплодисменти!
Отбор Пушнаков. Дойде момента да ви попитам, можете ли да познаете коя е тази дума? Целият отбор. Бележник! Бележник! Аз мисля, че ще трябва помощ от публиката, защото вие отдавна нямате бележници, но познахте точно така. Думата е бележник. Прекрасно се справихте. А сега е ред да застанем пред картата на България. Тази може да дойде към мен. Заставайки пред картата на България, ние заставаме във втори кръг. И в този втори кръг трябва да познаете, Пашкулев, 2 български града, всеки един от отборите. Аз ще задавам въпрос. Ако вие познаете кой е града, ще ми го кажете. Но с помощта ето на този маркер ще трябва да го отбележите на картата на България. Ако вие успеете да оцелите точното местоположение, печелите 1 точка. Ако отборът ви успее да назове географската област, където се намира той, печелите 2 точка. Готови ли сте? Да. Да започваме. Ето я и картата. Виждате, няма нанесени градове на нея. Кой ще бъде първи? На кого да връча жезъла? Добре. Първият град кой е? Ти не нацърти. Кой е най-малкият град в България? Мелник. Сигурни ли сте? Да. Така ли е? Така. 1 точка. 2, ако успеете да намерите неговото местоположение на картата. Да проверим. Я да се дръпнем назад, за да се вижда. Така, сега не трябва да мърда. И докато той не мърда, искам останалата част от отбора да ми каже на микрофона коя е географската област, където се намира Мелник. Римодолска! Добре, 2 точка. И сега да проверим 3-та точка. Съвпада ли с моя маркер? Аплодисменти! Заслужени първи 3 точки. Благодаря, Божанков. Кой ще бъде вторият, който... Добре, стани, готов ли сме? Да видим. В кой град може да се посети Делфинариум? Сигурен ли сте? Добре, съгласни ли сте? Да. Няма ли на друго място? Чакай малко. Добре, хайде, слагай маркера. Докато ти слагаш маркера, дано се намира там, отбора искам да ми каже в коя географска област се намира Варна. Черноморско крайбрежие. Аплодисменти! И сега обратно да видим дали правилно сме поставили маркера. Браво! Прекрасно стани. Тези деца познават много добре България. Време е да задам въпросите си към другия отбор. Заповядай, жезъла. Готов ли си? Да. Добре. Вашия първи град, който вие трябва да познаете. О, много любим мой град. Този град е бил европейска столица на културата през 2019 година. Вие знаете ли кой е? Да. Боян знае. Да чуя? Пловдив. Браво. На микрофона. Правилно. А сега да видим как успееш да го маркираш на картата. Боян каза Пловдив. Отбора му трябва да назове географската област, където се намира град Пловдив. Преходна. Браво! Надолу ли е? Някой каза надолу. По-нагоре ли? Не знам, ако искате, помогнете или да заложим на неговия успех. Малко надолу, малко нагоре. Бояне, готов ли си да проверим? Да, добре, да проверим. Съвсем малко. Но, ето, маркера съвпада, така че нека да бъдем съгласни. И на отбора на Боян. Ти ли ще бъдеш Любомиров? Добре, да видим кой град ви се пада. О, интересен въпрос.
Кой град в България е известен като градът на музеите? Сега. Не знам. Май затруднявам. Плевен. Плевен? Да. Затрудних ли ви? Вие знаете ли? Правилно ли е Плевен? Да. Правилно, Любомир. Това е Плевен. Там има толкова много музеи, че наистина да го наричаме градът на музеите. Представи своя маркер. Чакай да не те обърква този. Да видим. Давайте съвеши. Дали е там? Малко по-надясно и нагоре. Надясно и нагоре. Между другото. Добре. Готов ли е? Не разбрах Плевен. Може ли отбор да ми каже коя е географската област, докато той си го наглася? Дунавската равнина. Не чух? Дунавската равнина. Дунавската равнина. Чудесно! 2 или 3 точки да проверим. Браво! Поздравления! Това бяха и вашите 6 точки. 6 единия отбор, нали така? 6 другия, някой да помага и да смята точките, защото на мен е малко трудно. И идва момента за най-празничния кръг. Наречен рожден ден! Честит на първия ден, вървата всеки ден, и welcome за жажда. Честит да бъде роди час, когато ти, когато аз, когато някой се ражда. Време е за големи обрати в нашето състезание. Тук са децата, които празнуват рождените си дни през ваканцията. Но днес заедно ще успеем да споделим тая радост с всички вас. Вие, мили рожденици, ще отговаряте на моите въпроси. При правилен отговор ще подавате тази кутия на детето, което е вдясно от вас, и то е от другия отбор. Ако тази кутия гръмне, нещо, което ще се случи след 2 минути, отборът, в чието ръце гръмне кутията, губи своите точки и те се прибавят към сметката на печелившия отбор. Така че, но не трябва да задържате кутията. Готови ли сте за моите въпроси? Момент. И аз да стана готова. Включвам таймера. И започвам. Ани, с теб ли? Коя е най-голямата река, която се влива в Черно море? Река, която... Камчия? Предай, точно така. Открий глагола в изречението. Марин е отличен ученик. Правилно, предаваш нататък, чудесно. Най-голямата река, която тече през горно-тракийската низина. Марица, правилен отговор. Юли, време е за теб. Боровец е курорт в... Пирин. Грешка. Следващ въпрос. Какво празнуваме на 6 септември? Съединението. Правилен въпрос. Коя институция представлява изпълнителната власт в България? Министерски съвет. Правилно, предаваме Крис. Колко звезди има европейското знаме? 12. Правилно. Какво е попова лъжичка? Малкото го наричаме с... Ларва, кажи го силно, ларвата на жабата, точно така. Периодът на зародишното развитие приключва с раждането, точно. Коя област се нарича житницата на България? Добруджа. Какво трябва да направиш, когато видиш светещо малко зелено човече? Браво, Юли, точно така да пресечеш! За коя географска област се използва сравнението равенство като тепсия? Горно-тракийската. Едно яйце се вари за 7 минути, за колко минути се варят 3 яйца? За 7!
трябва отбора на Крис да загуби своите точки, но изобщо да не се притеснява, защото още в следващия кръг ще дам възможност на загубилия отбор да си върне точките, като открадне точките на победителя. Нямаме разочаровани, нали? Да, вижте какви сте хубави розовички. Ето така, те знаят, че идва следващия кръг. Който кръг е известни личности, така ли беше? Да. Добре. И време е да погледнем към личностите в нашата родина, които днес и в миналото са прославили България. Да започнем с отбора, който загуби своите точки. Кой е той? Божанко, вие ли сте? Съжалявам. Но в този кръг ще трябва да познаете известни българи от съвремието. За да отворите част от снимката, на която се крие вашата известна личност, Али, трябва да ми отговорите на не повече от 4 въпроса. При правилен отговор избирате номер на полето, което искате да изчезне. Внимателно трябва да изберете кой номер искате да изтриете, за да се покаже част от снимката. Имате право да дадете предположение още когато отворите първото поле. Ако успеете да отгаднете коя известна личност се крие на снимката, при 2 мои въпроса давам възможност да решите дали ще откраднете всичките точки на Бушнаковия отбор. Съгласни ли сте? Готови ли сме да започваме? Добре, Божанко. Ето ги всъщност полетата. Добре, това е шапката. Готови сме. Да видим. Видяхте ли? Да. Избрахте ли си поле? Да. Добре, запазете го в тайна. Кой ще отговори на първия ми въпрос? Ти? Готова ли си, Анджи? Кои са 3 агрегатни състояния на водата? Може ли на микрофона, за да чуя? Твърдо, течно и газообразно. Аплодисменти! Добре, отбора реши ли като цяло кое поле да отворим? 8 искате. Да видим какво се крие зад 8. Момент. Защо не ми работи мишката? Къде си? Ето, събудих я, беше заспала. Ау. Я, да. Я, помислете, вие готови ли сте да отгаднете? Някакви чаршафи на простор. Като гледам гора или нямам представа. Дали да ви задам още един въпрос, да не взема да ви отнема точки, Божанков? Да пробваме с още един въпрос. Айде, да пробваме. Втория въпрос. Алинка, готова ли си? Труден. Божанков ще помага. Какво имат твърдите тела, но течностите нямат? Форма! Изобщо няма да видите. Кое поле да отворя? 11. Стана още по-интересно. Кой ми се е скрил там на снимката? Да видим, да огледаме, не зная. Имате ли някакво предположение? Анджи, има, Божанков се двуми. Искате ли да обсъдите? Виждам, че публиката на този отбор е разпечатана. Ивет Горанова, дали? Не зная. Да проверим ли? Да. Добре. Ами правилно, аплодисменти! Познахте Ивет Горанова, но искам да ми кажете защо България трябва да познава това име и защо тя е важна за нас. На микрофона знаете ли каква е тя? Защото е олимпийска шампионка. По карате. Ма разбира се, точно така, олимпийска шампионка по карате.
забравих да задам въпроса. Вие успяхте на мои 2 въпроса да отговорите и да познаете личността. Обещах, че ще дам възможност да откраднете точките. Ще ги откраднем. Изненада! Ми не зная, не очаквах. Репетирахте, че няма да крадете нищо и сте достойни. Браво, Божанков! В този живот трябва да взимаме всичко, което можем. Точно така. Бушнаков, до края имаме още много кръгове. Ще успеем да спечелим точки, може би дори да ги бием, нали? Чудесно! Готови ли сте за следващата загадка, която е за Бушнаков? Правилата са същите. Може ли малко назад, с лице към публиката, да ви виждат колко сте красиви и знаещи? Хайде сега. Косе, към теб ли ще бъде първият ми въпрос? Хайде. Готова ли си? Какво е общото между гъбите и човек? Че се хранят не самостойно. Браво, точно така е! Може би вие не знаете, че имаме нещо общо с гъбите, но и ние и гъбите чакаме храна, произведена от растенията, така че се храним не самостойно. А сега вие решихте ли? Да, кое поле да бъде? 8. 8. Добре, да видим. Ето е моята мишка, отварям 8. Много интересно! Госпожата се е сложила по снимка. Добре. Едва не имате предположение. Добре. Втория ми въпрос е към Дени. Нека да не рискуваме да не ви взема точките. Трябва да спечелите все. А те имат 0 точки, няма какво да взимам, нали, Божанков? Точно така. Дени, коя група живи организми имат 6 крака? Насекоми. Добре, а колко крака имат косе паяците? 8! Научихме го! Браво! Чудесно! Добре, вижте Бушнаков, огледайте и ми кажете кое поле да отворя. 12. 12? Дали 12? Добре, 5. Дали пък 5? Да. Последно? 5. 5. Катя Антонова. Дали е Катя Антонова? Съгласни ли сте? Добре, да проверим. Коя е Катя Антонова? Я да кажем на публиката и защо и как я познаваме. Защо тя е известна в България? Тя е Катя Антонова. Писателка и какво е написала? Двете кралства, нещо друго, по-известно. Любимо. Любимо на всички момичета. Това е поредицата за Феята от захарницата. Една съвременна авторка, която е любимка на много деца. Браво! Чудесно се справихте! Колко точки има отбора на Бушнаков? Не са 3, 2 и 2, 4. Същите, повече има Божанков, защото ги открадна. Прекрасно се справихте! Браво на вас! И така, след разходка в пространството е време за пътешествие във времето. Сега ще се срещнем с исторически личности, оставили незабравим отпечатък в историята на България. С помощта на новите технологии ще възродим хора, които сме свикнали да виждаме само като занемели портрети, което ни кара да ги чувстваме все по-далеч. Към вас, мили съотборници, ще се обърнат исторически личности. Те ще ви кажат едно твърдение. Вашата задача е да ми кажете, това твърдение вярно ли е или е грешно. Ако успеете да познаете, печелите 3 точки за вашия отбор. Готови ли сте? Да. Кои ли ще бъдат историческите личности? Да видим и да чуем отбора на Божанков. Слушаме ли? Хайде!
Аз съм Паисий Хилендарски. Осъзнах, че народът български е забравил великите дела на своите владетели, техните подвизи и се нуждае от духовна самостоятелност. Затова написах книгите Под игото и Не мили не дръги. Чухте го внимателно твърдението. И моят въпрос, обсъдихте ли го? Не е написал Под игото. Не е написал Под игото. Я към публиката. Не е написал Под игото. Добре, значи е написал само Не мили и не драги, така ли мина? Не. А какво? Той е написал история славено-българска. Това ли е твоето твърдение? Добре, да. Тоест, това, което чухме от Паисий Хилендарски, не е вярно. Да. Не. Добре, да проверим. Готови ли сме? Да. Истинското ми име остава неизвестно за хората. Всички ме познават с монашеското ми Паисий. 2 години обикалях, за да събера материали за своята книга. Завърших история славено-българска през 1762 година и сам я разнесох из България и съветвах читателите да я преписват и разпространяват. Аплодисменти за Мина! Този въпрос дойде от една моя любима грешка, допусната ученик в клас. Наистина Паисий беше написал Под игото и Не мили не драги. Но ето, че вече в края на 4-ти клас научихме, че е написал. Така ли е? Да. Добре. Да видим коя е другата известна личност на отбора на Бошнаков. Готови ли сте? Да. Вие спечелихте вашите точки. Вие сега слушайте внимателно. Ами, да слушаме внимателно. Хайде. Аз съм Христо Ботев. През май 1876 година заедно с моите 205 четници преминах Дунав с кораба Радецки, като принудих капитана да спре на Козлодуйския бряг. Отправихме се към Копривщица и там активно се включихме в априлското въстание. Загинах геройски в боевете край града. Вярно ли е това? Трябва отбора да прецени, може да се консултира един с друг. Чухте всичко, което ви казах. Той ви каза много неща. Не е вярно. Не е вярно. Защо, питам аз? Защото не е умрял около Копривщица, а навръх околчица. Да, така ли е? Браво, аплодисменти. Не ми свършват въпросите. Още нещо невярно. Той успява ли да се включи в априлското въстание? Не успява, защото е закъснял. Да, то вече е потушено тогава, когато той преминава Дунава. Правилно! И не свършвам с въпроса. Другото име на връх околчица, знаете ли? Вола. Вола. Добре, но да проверим какво има да ви каже Ботев. Когато избухна априлското въстание с моите 205 четници се качихме на кораба Радецки. Слязохме на Козлодуй и тръгнахме към Балкана, за да се включим в борбата. Загинах край връх Вола във Врачанския Балкан. Вярвах, че свободата струва всяка жертва. Помнете, с който падне в бой за свобода, той не умира. Някой може ли да продължи стихотворението? И певци песни за него пеят. Това е стихотворение, написано от Ботев и е посветено на Хаджи Димитър. Моля ви за бурни аплодисменти. И така, двата отбора успяха да се справят чудесно, така че и двата отбора получават по 2 точки. Успяхте ли да сметнете колко точки имате? Ще ви дам време в следващия кръг. Всички видяхме, че... Сигурна съм, че си ги сметнал, Борисе. Че се справяте добре с българския, математиката, историята и географията на България. Но, Борисе, има един предмет, който винаги е будил много емоции, както в децата, така и във вас. Това е... Музиката! Точно така! Добре, и ето идва следващия кръг, който се нарича... Познай песента! В този кръг ви очакват 2 бонус точки.
необичаен начин. Наобратно, правилно наобратно. Ако успеете да я познаете, печелите 2 точки. Готови ли сте да чуем? Да. Добре. Пусна. Приятели! Почтарко, 2 точки! Да проверите ли това са приятели? Готови ли сте да я чуем в оригинал? Да! Тук само я чухме. Тази е супер. Печелите си точките. Вярно е. Забравихте, че трябва да питам, има ли приятели в нашия клас? Да! А имало ли е приятели преди това? Да! Училището е едно особено място, където наистина се създават приятелства. В далечната 1985-та са се създавали приятелства и на един чин са сядали ученици, чието деца днес седят тук. Кои са те, ще видите след малко. Малко по-късно, 2017 се създаваха едни приятелства, които имах удоволствието да видя. Кои са те, ще видите след малко. А ако вие днес като родители се чувствате приятели на нас и приятели един с друг, ви приканвам, пейте с нас. Vinagrada, vinagrada,
първата игра и победители, и победени ще получат своите награди за положения труд през годината. В най-святото за българина място – училището. Наградата ще бъде удостоверение за завършен начален етап на образование. Това е първото от многото, които децата ви ще трупат. До нови срещи, няма как да си пожелаем. На добър час! Дами и господа, включваме се извънредно, за да ви съобщим, че нашето предаване достигна нечувано висок рейтинг. Ще дам думата на заместник-директорката на нашата 4-годишна продукция, госпожа Иглика Атанасова. Толкова се радвам! Така и мястото й остана празно и се притесних, че Симона не е видяла, че няма заместник-директор. Това е нашия нов заместник-директор от тази година, госпожа Иглика Атанасова, която ни уважи. Не сама, както виждате. В последния момент успя да стиска, за да присъства на нашето вълнение. Стискаме и ние палци и пожелаваме едно такова умно сърдечно дете, каквито са всичките тези 28. Благодарим. И сега ще ти връча микрофон. Заповядай. Аз нямам думи просто. Това е невероятно, което сте постигнали с тези ученици. Поздравления, родители, поздравления, госпожо Анастасова, поздравления, ученици. Аз лично, седейки отзад, научих изключително много от вас, неща, които съм знаела, позабравила съм и други всъщност наистина бяха нещо ново, което съм научила. Поздравления, страхотен празник и ви пожелавам наистина да запазите ученолюбието, което имате в момента, което демонстрирате и стискам палци в следващите етапи и с някой от вас мисля, че ще се виждаме. Надявам се да останете в нашето училище и да продължите да го украсите по този начин с вашите знания. И така, поздравления родители в днешния празник. И да. Много благодаря. Добрите новини бързо се разпространяват. Имаме извънредно включване от клуб родител. В следващите минути ще чуете изявление на техен представител, госпожа Мира Ценова. Здравейте на всички! От името на родителите благодаря за честта да кажа няколко думи. Ние всички днес с огромно настроение и желание дойдохме на празника на децата. Бих искала да ви поздравя, мили момичета и момчета. Прекрасни сте. Ние днес ви се възхищаваме на знанията, уменията, на бързината, на гъвкавият ум, на лидерството на водачите. Прекрасни сте. За нас вие сте едни деца слънца. Горди сме с вашето ученолюбие, с вашето трудолюбие през тези 4 години, с спортните ви успехи, с постиженията ви в състезания, кръжоци, фестивали. Поздравления за всички вас! Знаем, че до вас, освен ние родителите, стоеше плътно и вашият класен ръководител, госпожа Десислава Анастасова. И днес всички ние, и децата, и родителите, сме приготвили изненада за нашата класна. Моля при мен да дойдат Наско, Симонка и Боян Бушнаков. Заповядайте. Моята учителка от Леда Милева. Когато за пръв път страхливо, аз в класната стая надникнах,
Тъй ласкаво ти ме погали, че в същият миг те обикнах. Когато с насрещните пръсти се мъчих да пиша с мастил, ти сведена кротко над мене ми вдъхваше вяра и сила. С тебе разбрах, че щом учиш, урокът е винаги лесен, че винаги трябва да бъда с другарите искрена, честна. Научи ме ти да обичам от ранните детски години, горите, полята и всичко, което наричам родина. Аз много неща ще забравя, но теб ще забрави ли? Няма. В сърцето си твоето име, до името пазя на мама. Как пък точно си избрахте стихчето, бе? Нашата изненада е от няколко части и за следващата част ми трябват няколко помощника. Моля при мен да дойдат Мина, Айлин, Дани Пашкулев и Наско. Госпожо Анастасова, подаряваме ви този албум за спомен и с благодарност за вас от всички нас. Прекрасен е и вие ще го видите малко по-късно. Всичките ми любови са тук. Госпожо Анастасова, този лексикон е за вас от нас с много любов. Вътре всеки е написал по нещо мъничко, за да си ни спомняте с усмивка. Надявам се, че много ще се забавлявате, докато го четете. И много ще плача вкъщи. Госпожо Анастасова, този нетрадиционен подарък е за вас от нашия клас и нашите родители. Винаги, когато го използвате, се сещайте за нас и нашите прекарани 4 години хубави моменти. Какво е това? Обещавам винаги да отговарям на родителите. Вечер или почивен ден. Не забравяйте моят телефонен номер, учителките не си сменят телефонните номера. Използвайте го, с радост ще се чуваме. Благодаря. Ще имам възможност за по-хубави снимки на всички събития. Благодаря ви! Госпожа, заповядайте тази икона, нека тя да пази вас и вашето семейство, както вие бяхте над нас през тези 4 прекрасни години. Благодаря ви! И последната част от нашата изненада си позволихме да я споделим с директорът господин Тонев с молба да бъде вписана в вашето учителско досие. Ето какво ми Подготвили сме благодарствено писмо от нас, родителите, към вас и имам позволението на родителите да го прочетат в момента. Уважаема госпожо Анастасова, и аз се вълнувам. Къде е третото дете да се видим в първи клас? Уважаема госпожо Анастасова, ние, родителите на учениците от 4-я клас, изказваме своята искрена благодарност и признателност за всеотдайната ви преподавателска работа през изминалите 4 години. Благодарим ви, че с топло сърце и отдаденост поехте децата ни още от първият им учебен ден и ги поведахте по пътя на знанието, ценностите и порастването. С вашата доброта, упоритост и постоянна вяра в тях, те не само развиха в себе си любов към учението, но и израснаха като хора, добри, сърдечни и толерантни. Дълбоко уважаваме и оценяваме проявеното от вас търпение, тактичност и способност да насърчавате всяко дете според неговите индивидуални качества, възможности и потребности. В атмосферата, която създадахте в класа, усетихме, че всяко дете се чувства прието и ценено. Толерантността към различието стана част от ценностите им. Децата ни се научиха да се уважават взаимно, а това е безценен урок, който ще носят със себе си.
през целия си живот. Имаме още малко. Благодарим ви и за постоянните грижи, които полагахте за тяхното цялостно развитие, интелектуално, емоционално, социално и ментално. Благодарим ви, че бяхте взискателна към тях, което ги научи на постоянство, труд и упоритост. Всяко насърчение, всяка добра дума, всяка проява на внимание и подкрепа им помагаха да изградят в себе си усещане за увереност, съпричастност, състрадателност и отговорност. Благодарим ви за отличната организация, която срещнахме при вас, като модел и отношение към нас, родителите. Множеството проекти, инициативи, организирани екскурзии създадаха незабравими спомени и още повече сплотиха класа. Сайтът, който поддържахте с такава отдаденост в продължение на 4 години, беше истински прозорец към ежедневието на децата ни. Свидетелство за вашия професионализъм, грижа и внимание към всички нас, и деца, и родители. Скъпа госпожо Анастасова, благодарим ви, че бяхте не само учител, а вдъхновител, водител и опора на децата ни. Пожелаваме ви здраве, удовлетворение от постигнатото и още много преподавателско вдъхновение за поколенията деца, които ще имат привилегията да бъдат ваши ученици. С уважение и признателност, родителите на 4-я клас. Ще мога ли? Благодаря, здраве. Мили родители, така както букета пасва на моята рокля, така успяхме да се паснем още от първия миг. В първи клас се разпознахме. Вървяхме един не лек, смятам, дълъг 4-годишен път, но подкрепата, подадената ръка от ваша страна, винаги е била тази, която ми е показвала, че си заслужава труда, който върша и у дома, и тук в училище. Сърцатите ви деца, които вие сте успели да възпитате като едни достойни личности, са другото, което ме е карало да идвам не в 8:20, още в 7, за да си подготвя и да измисля какви по-трудни въпроси да задам, за да мога да ги направя още по-умни, да надградят себе си, за да могат един ден да полетят високо и да постигнат мечтите си. Благодаря ви за тази признателност. Това, което бих искала да кажа е, че тепърва ще имате възможността да срещате много учители. Вярвайте, че във всеки един се крие една частица и желание да даде на детето колкото се може от себе си и той да надгради това, което ние правихме 4 години. Наистина пожелавам на вашите деца да срещнат своите вдъхновители, а вие да не спирате да ги подкрепяте в този път. Благодаря ви и до нови срещи! На въздух да си кажат много неща отвън, така че нека да завършим нашето представление. И сега е ред на Коко, че вече обърках на сценария. Да видим какво беше в сценария. Аз забравих милимон целия сценарий. Някой следваше. Той си знае, слава, ето това са подготвени деца. От името на всички четвъртокласници благодарим на вас, родителите, че бяхте наши верни почитатели през всичките тези 4 години. Продължавайте да следите нашите актуални новини. Бъдете сигурни, че ще обогатим и разширим програмата с повече развлекателни и забавни предавания. Внимавайте какво ви обещах. А сега следва дългоочакваното включване от класната стая на 4-я клас, където госпожа Анастасова ще връчи удостоверенията за завършен 4-ти клас. И кой каза? 1, 2, 3, 4!
поканите да си обърнем специално подготвеното кътче, за да имаме едни хубави снимки. Така че нека да започнем с основната, най-тържествената част от цялото ни събитие. И това е връчването на удостоверения, грамоти и едни папки, в които съм събрала 4-годишния труд на децата ми. Това са техните съчинения, които те превръщаха в книги. Това са техните картини. Неща, които надявам се да разлиствате и да си спомняте колко трудно беше, когато изписваше Ченгелчето и Боже, колко много голяма крачка е направил днес. Пазете ги. Молбата ми е към тези папки да добавяте постиженията на своите деца и след 4-ти клас. Нека при мен заповяда Айлин. Сега да видим как да стане. Заповядай. Благодаря. Сега ще го изрепетираме, не е лесно. Чакай. Прекрасна си, Айлин. Пожелавам ти много успехи и в творчеството, и във всичко, което си наумила. Благодаря. Това е Алекса Ганева. Детето, което се научи за един ден да кара колело, защото госпожата просто го записа в едно мероприятие, без да се осъзнае, че трябва да пита може или не може да кара колело. Когато тя разбра, вечерта бе принуден тати да я научи и тя успя. Това е Алекса Ганева, която освен своето удостоверение ще получи и грамота. Позволете ми да прочета за какво е. За отличен успех, издигане престижа на училището на национално ниво в състезанието Знам и мога. Спечелен златен медал от национално финално състезание на Съюза на българските начални учители. Аплодисменти! И нека при мен да заповяда Алина Матеева. Една много нежна момиче, с една чаровна усмивка, която успяваше и се бореше. Пребори себе си, пребори и госпожата. Понякога, нали така, Алина? Браво! Ето го твоето удостоверение, заповядай. Виждаш как съм подбрала папката. Като теб не виждам. Ана е Галинова Петрова. Ето я и моята Анел. Млада, неуверена, ще им хареса ли. Винаги под съмнение, но мисля, че в края на 4-ти клас можем да разчитаме една на друга и да се разбираме дори без думи. Така ли? Така е. Анел, получаваше ти грамота. Да прочетем ли за какво е? За отличен успех и класиране на областен кръг на Олимпиада по математика. Поздравления, Анел! Аз да кажа нещо за детето. Всеки ден, като идва да взимам Анджелина, детето ходи с един учебник по математика и в движение решава задачи. Аз решавам задачи. Значи за това домашните бяха написани на крак. Благодаря, Анел. Сега е ред на Анджелина Пламенова-Телева. Ще кажеш ли какво можеш? Айде бе. Ей така скръчай. Това е нашата медалистка златна в художествената гимнастика. Вижте я, може би в следващия випуск ще ми бъде изключително приятно, ако ти си скрита на снимката. И казвам, че ти си онази, която печели олимпийските медали и златото в художествена гимнастика. Нека я подкрепим. Браво, Ана! Браво! Прекрасна е. Анна Балджиева. Хайде, мило момиче, заповядай, порасна толкова много, че си колкото мен. Благодаря.
Прекрасно. Благодаря, Ана. Атанас Ценов. Ето го! Наско, за теб дали ще има грамота? Успяхме ли с отличния успех? Успяхме, точно така. Присъжда се на Наско именно за отличния успех. Но не само успех изгради тази година, а ти изгради един характер на сътрудничество, съпричастност към всички и много любов към нас. Благодаря ти, Наси. Косе? Я кажи, брат ти билите на него. Отличници са. Много е хубаво. Благодаря. Благодаря, Косе. Хубаво е, когато има съревнование. Борис Димитров. Ела, капитане. Грамота? За. Имаш. Разбира се. За отличен успех, класиране на областни кръгове, на Олимпиада по математика и състезанието Знам и мога. Поздравления за Борис Димитров! Така, при теб състезанието и конкуренцията те първо може би ще започне. Лъчето ми на главата. Браво! Прекрасно! Борис Илиев. Бобо. Благодаря ти много, Бобо. Заповядай. Ето и твоето удостоверение. Ела тук една чаровна усмивка. Иво. Ето как ми асистират. Не съм забравили. Благодаря ви на двама ви. Боряна Михова. Говорихме си, кой да бъде журналистката, трябва да е такава малка, нежна, сладкопойна, дет не изпират устата. Мисля, че се справи прекрасно. Така, благодаря. Момент. Боряна има грамота за отличен успех и класиране на областен кръг на състезания по компютърно моделиране. Ето, нашето бъдещо IT. Благодаря, Борянка. Борче. Благодаря. Боян Бушнаков. Къде си, капитане? Ето отново. Представи се достойно, отлично, за това има и грамота, която се присъжда за отличен успех, спечелен златен медал от националното финално състезание на СБНУ и класиране на областен кръг на състезанието Знам и мога. Той наистина знае и може и вие го видяхте. Благодаря. Браво, Бояне. Усмивки. Е просто заради буквичките, колко трудно беше за тези 4 години. Божанков Бушнаков. Ето и Божанков. Моят друг капитан. Момчето, което следеше дали всичко си знам като реплики и го правя на време, нали? Така е. Отличен успех. Заповядай. Браво! Още нещо искам да кажа. Папките са с различен размер. Може би това е най-пълната. Няма пропусната нито една домашна работа, а всичко е изпълнено с такова старание, че просто ми идваше да си я запазя за себе си, но знам, че мама и тати и Божанков ще се свърдят. Така че най-тежката папка, удостоверението. Браво, Божанков! Дани Балакчиев. Дани, успяхме, победихме всички, нали? Разцъфнахме така накрая, както и това цвете. Браво, Дани! Няма да спираш, да се отказваш и с голяма усмивка да посрещаш света. Браво! Дани Пашкулев!
Когато учихме за цикъла на пеперудата и някак си ми се завъртя да кажа поздравяващи. Думичката на какавитката и обяснявахме как това пашкулче всъщност се крие една гъсеничка, която в един момент израства, порастват и крила и става една прекрасна пеперудка. Така че това е моята прекрасна бъдеща пеперуда, която ще разтвори и ще хвъркне високо. Убедена съм в това. Нали, Пашкули? Обещаваш? Можеш. Ето, заповядай твоето удостоверение. Браво, аплодисменти. Само да кажа, че е човека, който ремонтираше всички счупени шкафчета в клас. Дария Орумова. Да кажа ли по-добрата половинка? Изключително неразбираемо за мен беше в началото решението да бъдат разделени с брат и близнак, но в края разбрахме, че точно това трябва да се получи, за да можеш ти да периш своите крила на свобода и да доказваш себе си, че си по-добра. По-добра ли си? Не така! По-добра е и е невероятно красива. Аплодисменти за Дария! Дени, къде е най-плахото момиче, което не смееше да пристъпи дори училището? Така ли беше? Но накрая мисля, че няма толкова много страхове, колкото удоволствие. И най-вече видя, че тук има много приятелства, заради които се заслужава да идваш. Така ли е, Дени? Да, така е. Айде сега една хубава усмивка към всички. Благодаря ти. Катрин! Най-голямата ни изненада. Катрин? Колко по математика? 100! Не чухме гласа и толкова нежна, толкова финна, но накрая видяхме постиженията й, които са сред най-добрите. Браво, нека да продължаваме по същия начин и нагоре. Косе, Косара! Ето и Косара! Благодаря! Косето, което винаги ме държеше на трън, какво ли може да се случи днес, нали? Но иначе госпожата ще загуби форма, няма как да бъде. Поздравления! Една бъдеща състезателка по синхронно плуване, нали? Браво! Браво, Дока! Кристиян Павлов още в първи клас заяви, че той ще бъде фармацевт и аз му вярвам, вече знам, когато ми е нужно гинкобилова, към кого да се обърна. Нали така? Благодаря! Заповядай! И тук имаме 100. Браво! Лърче, ти си носиш всичко, нали? Една прекрасна синоптичка, но не само. Може да постигне много неща, защото има чар, има търпение и може. Ако ви знаете, Мартин Иванов, Марти, къде си? Ето го, прекрасен е. Отново дете, което превъзмогна много бариери, надскочи себе си и ми показва, че може. Така да показва и за напред. Ето, чакай пак една снимка с удостоверението. Ето така. Благодаря. И когато излезе филмите, които си снимам, моля те, обади ми се и кажи да те гледам, нали? Добре. Един бъдещ актьор. И сега идва ред на Марти Любомиров. Ето го и Марти Любомиров. Покажи чаровната си усмивка, която греше от последния чин, но той не е от последните, той е сред първите, защото и тук имаме 100 точки на математика и грамота. Браво! За отличен успех и спечелен златен медал от национално финално състезание. Поздравления, Марти!
След Марти Любомиров е Мина. Мина, къде си, мила моя? Ето, винаги ще ме изненада. Най-чаровното момиче запазило най-детското в себе си. Нещо, което пожелавам да го пази и да намира своите приятелства и да бъде по-уверена. Нали, Мина? Можеш много. Благодаря. Добре, благодаря ти, Мина. Благодаря. И сега е ред на Сияна Рангелова. Сияна, къде си? Ето ли Сияна, която също се представи. Добре, нали така? Постигна много неща. Малко по-уверена трябва да бъдеш със себе си. Не с това съмнение. Пожелавам ти много успехи и в училището, където си се запътила. Благодаря ти. Ай, сега съм Симона. Сигурно знаете, че в първи клас това дете дойде прочело Хари Потър. Аз бях стресирана, да, когато разбрах, чудех се какво да я правя, но после видях, че имам какво да я правя 4 години. Грамота за отличен успех и класиране на областни кръгове на Олимпиада по математика и състезание по компютърно моделиране. Браво! Поздрави на всички ви! Успехи, мамка! Станимир! Това са най-търпеливите деца накрая, но така се получава. Благодаря много, Стани. Ето твоето удостоверение. Момент, имаш и грамота за отличен успех и класиране на областен кръг на състезание по компютърно моделиране. Определено технологиите му се отдават. Сега бързо ми се похвали, успя ли да минеш резултатите, Нади? Да, и е! Важното е да се надграждаме. 28 номер. Юлиан Дунгаров, който сам си носи удостоверението. Готов е да си прочете и грамотата. Слушам, Юли. Да ти я прочета ли? Давай. За отличен успех и класиране на областен кръг на Олимпиада по математика. Браво! Браво! С пожелания или да не пожелавам СМГ? Пожелания. Добре, пожелаваме СМГ и тайна надежда да си запазим този талант в 105 все пак. Аплодисменти за Юли. Благодаря. Това беше последното ни дете. Видяхте децата ви колко са търпеливи. Вие също. Време е да се наградим. Ще се наградим